Здравейте и добре дошли в студио 3, следобедният блог на канал 3. Аз съм Кристиана Стефанова, до мен е Даниел Михайлов и традиционно ние сме с вас за 18 часа. Темите, които сме избрали в днешния вторник, 22-я ден на месец юли, изглеждат ето по този начин. В студио 3 днес очаквайте. Кои са светските личности на седмицата и защо попаднаха в рубриката «Звездомания» на Ивелина Кунчева? Как се съчетават музиката и психологията и защо му е на един лютиер да се занимава с изобретения? В рубриката «Свободен прием» ще разберем, що е то медицинска астрология и как денят и часът на раждане предопределят здравето ни. Тема с продължение – как се става милионер в България и кой може да си позволи лукса да тегли кредити без да ги връща? Как да опазим дома и имуществото си през отпускарския сезон и коя е най-надежната защита по време на лятната ваканция? На финала – лятно настроение с Румънеца и Енчев. Студио 3. Всеки делник. Точно в 4 по канал 3. Оранжев код за силни валежи, грамотевични бури и градушки е обявен в 6 области в страната, а 19 кодът е жълт. Оранжев код е в сила за областите София област, Пазарджик, Враца, Плевен, Ловеч и Габрово. Широк фронт от Сърбия пък носи градушка у нас, като най-тежко ще бъде между 15 и 17 часа. Това ви по-рано днес пред агенция Блиц, шефа на агенцията за борба с градушките, инженер Николай Николов. Надявам се, той вече е на телефона. Инженер Николов, здравейте! Да кажете малко повече информация за това, което е тръгнало, стигнало ли е до България, какво да очакваме? Стигнаме до България. В момента в района на град Пловдив област работим активно. Около Асеновград има силна клетка, която е работен и няма опасност. Какво означава най-тежко ще е положението между 15 и 17? За съжаление се измести. Фронтът е доста бавно подвижен и ще бъде долу 19-19-30 ще бъде опасност. А за кои части на България? В регионите на Пловдив, очакваме в Плевен, Враца и Монтана. Добре, това означава градушка, за която трябва хората да са изключително внимателни, нали така? Има градоопасни области в момента на почти над цялата територия, която метеоролозите предвиждат. Нашите екипи следят и при необходимост ще обработваме. Силна ли ще бъде градушката? Това не може да го не може казва, да каже. Непрекъснато се следят, когато има необходимост и изстрелваме нашите противоградови ракети. Да. Вие взимате ли някакви мерки? Знаем, че само над земеделските площи се изстрелват ракети за разбиване на градоносните облаци, но все пак... Все пак от 30 при от 24 часа за нощи екипите са на терен и работят. Добре, благодарим ви за тази информация. След 19, до към 19.30, облака ще бъде най-опасен. Информация от шефа на агенцията за борба с градушките, инженер Николай Николов. От миналата седмица ви разказваме историята на Вени, млада и талантлива българска футболистка с призив да й помогнем. Ви предлагаме още веднъж да видим материала, който подготви колегата Кристина Александрова. Денят е петък, 11 юли. Ден като ден. Кой ли би подозирал, че след една добре прекарана почивка със семейството, прибирайки се към дома, всичко ще се преобърне на 180 градуса? Че ще загубиш най-близките хора в нелеп инцидент, който за мнозина ще остане просто поредната катастрофа. Поредното злощастно събитие отнело още няколко човешки живота. Да, но се спираме за момент. Какво се случва след това? Животът продължава, но как? Пита ли се някой? 11 юли е датата, която беляза поредната човешка съдба. Младата, жизнена и безспорно талантлива българска футболистка Вени загуби своето семейство, своята майка и по-малка сестра.
Самата Вени оцеля в тежката катастрофа край Кресна, но на каква цена само? Една от младите надежди, както на Благоевградския женски футболен клуб Спортика, така и на националния отбор на България, сега трябва да изиграе най-тежкия матч в живота си. Трябва да се пребори и да понесе този жесток удар на съдбата, оставила сама на този свят. Всеки, който иска и може да помогне за разходите по лечението и възстановяването на Вени, може да го направи. Нека покажем какви хора са истинските българи. Футболен клуб Спортика е до Вени в тези тежки моменти. Това сега е и ще бъде нейното семейство. Сега стигаме и до рубриката ни назаем от мрежата. Какво можем да направим с един обръч, стига да имаме малко повече умения? Вижте! От обръчите, аз направо му завидях на това момче. Да, малко ме, както ти сам каза. Към Звездомания, следващата рубрика, колегата Ивелина Кунчева вече е при нас, за да ни разкаже какви са най-новите интересни събития около българските и световни звезди. Здравей, добре дошла. Здравейте. Щастлива съм, че отново съм при вас. И тази седмица съм ви подготвила най-интересните новини от български и световен шоу-бизнес. Кой ще вдига сватба, кой е разгневен във Фейсбук, кой показа току-що новороденото си бебенце, ще разберете само след малко в първата серия от новини, която съм ви подготвила и по-скоро тези, които са свързани с българския шоу-бизнес. Ако вече ви е станало интересно, предлагам да видим. Най-напред първото видео. След дълъг престой в САЩ, багата се завърна у нас. От няколко дни най-успешният ни ММА боец Благо Иванов е в България, защото трескаво се занимава с подготовката за сватбата си. През август той и приятелката му Любина ще се врекат в вечна вярност на церемония в тесен кръг на морето. Двамата се сгодиха в САЩ още през 2013 година, но тежките тренировки и мачовете по пътя към световната титла в ММА ги отдалечаваха от романтичното събитие, което ще узакони връзката им. Мъж мой любим е написала миската Румина Андонова, гушнала новородения Дейвид. Това е първата снимка, която Румина пуска месец и половина след появата на бебето. Той се роди на 20 май, рождения ден на съпруга на Андонова, футболистът Дарко Тасевски. Фотосът е от ваканцията им в Патая, един от най-популярните туристически градове в страната. Жълтите медии сериозно вбесиха Мика Стоичкова. Ето какво публикува тя в социалната мрежа, след като стана ясно, че миналата седмица бившият ти приятел Иво Ръков е бил пребит. Лъжи, заблуди, долни инсинуации, грозни версии и разбити човешки съдби. Всичко това е повече от подсъдно. Струващият ви едва 50 стотинки буклук в съда ще ви излезе минимум 50 хиляди. Именно за да опровергаем твърдението, че семейството ми си решава проблемите с бой. Не, директно в съда. Няма да допусна да опетнявате името на фамилията ми, нито да се гаврите с ужаса, който Иво изживя, причинен му от някой долен като вас. Самоподписал си присъдата, написа Мика във Фейсбук. Повод за излиянието стана побоя, който бившото гадже Иво Ръков претърпя миналата седмица. Някои медии писаха, че семейство Стоичкови го е поръчал и това определено вбеси Мика Стоичкова.
Журналистиката у нас понякога пада наистина на много ниско ниво. Ама въобще, защо я наричаме журналистика? Да, защо я наричаме така. Що се отнася до тези жълти парцали, както тя ги нарича в някои от интервютата си, които струват 50 стотинки, явно ще им струват повече от 50 хиляди. Ама не съм сигурна, че българска жълта медия, вестник или каквото и да било е бил осъден до този момент. За съжаление... Правят се опити, със сигурност в един момент ще има резултат. Да, но наистина. Вярвам, че информациите, които се публикуват по един или друг начин в мрежата, не само в социалните мрежи, а и в интернет, трябва да бъдат... Малко по-прецизно писани. Малко по-добре обсъдени. Трябва да се, най-малко да се чуеш с човека, да попиташ така ли е, не е ли така, да получиш някакъв отговор и оттам насетне да пишеш каквото си. По-лесно е да напишеш. И то най-вече да обиждаш, да нараняваш хора. Всъщност това е крайно неприятно, но виждам, че нещо хубаво ни предстои да ни разкажеш за звездни сватби, които предстоят. Звездни сватби, които предстоят. Част от тях минаха, ама ти не ги броиш, защото си тъжна там. Най-вероятно. Адам Ливайн се ожени. Въобще не знам за кой става дума. Ще се сетиш, като го видиш. Тя дори не знае. Не, ние дълго го обсъдихме преди малко. Да, но сега ще се сетиш кой веднага след като го видиш. Адам Ливайн се омъжи за моделът на Victoria's Secret, Бехати Принсло. Тя от няколко години така покорява модните върхове, не само на... не само в отношенията си с тази конкретна линия, но и в ревюта на Versace, Роберто Кавали и още много други световно известни дизайнери. Най-сетне тя е дамата, която успя да плени сърцето на Адам Ливайн. Той имаше връзки и с други известни модели, но ето че си намери майстора, както се казва. Другата звездна двойка, която съвсем скоро ще вдига сватба, това е Скарлет Йохансон. Чували ли сте с кого пък в момента е обвързана тя? Тя имаше брак с Райан Рейнолдс, имаше бурна връзка с Шон Пен. С кой е сега? Сега ще ви издам. Става въпрос за един журналист. Срещат се по време на интервю, влюбват се и ето, че съвсем скоро ще... Да внимавам, значи от кого взимам интервюто? Съвсем или скоро по-скоро ще... не внимавай, ами тенденциозно отивай да правиш интервю с нея. Ще вдигнат сватба. Казва се Ромейн Дориак и е французин. Твърди се, че сватбата ще бъде в Париж, но все още обсъждат подробностите, въпреки че тя споделя, че не обича организациите и въобще цялата тази суматоха преди сватбата. Другото важно, което трябва да кажем, е, че тя е бременна и очакват детенце. Така че това е един доста добър развой в техните отношения. Предстои една друга звездна сватба. За мен една двойка, която е изключително учудваща, в същото време интересна. Става въпрос за Чарлиз Терон и Шон Пен. Все пак двамата също минаха през различни връзки. Добре, правилно се изрази ти, да, легла. Самата Скарлет Йохансон, за която преди малко говорихме, беше дълго време заедно с Шон Пен, но ето, че той най-сетне пък се реши да се раздели с съпругата си след всичките си изневери и се събра с Чарлиз Терон, която безспорно е страхотна жена. Та това са трите сватби, които предстоят. Един от най-желаните ергени, певецът Адам Ливайн, вече е женен мъж. Музикантът от Maroon 5 се ожени за приятелката си, моделът на Victoria's Secret Бехати Принсло този уикенд в Мексико. Звездната двойка сключи брак след като се сгодиха миналото лято, а преди това бяха гаджета от около година. Певецът и супермоделът се ожениха на красива сватбена церемония в Лос Кабос, Мексико, пред очите на 270 гости. Сред известните бяха актьорът Робърт Дауни Джуниор и колегите на Адам от Maroon 5, Джеймс Валентайн и Джеси Кармайкъл. Дни преди да сключат брак, Адам сподели пред списание People, че се чувства много щастлив от предстоящото събитие. Продължаваме с още звездни сватби. Скарлет Йохансон ще сключи брак с любимия си Ромейн Дориак следващия месец. Според вестник Нью Йорк Пост, 29-годишната звезда е споделила на група колеги, че тя и Ромейн, с когото очакват първото си дете, ще се оженят след 4 седмици. Мястото на сватбата се пази в тайна, но се очаква двамата влюбени да сключат брак в родния град на французина Париж или в Хамптънс, където Скарлет и Ромейн обичат да прекарват лятото. Наскоро красавицата
призна, че вероятно големият ден ще се състои без продължително организиране. Аз не планирам нищо. Много съм зле с подготовките, откровенничи Скарлет. Актрисата бе женена за актьора Райан Рейнолдс от 2008 до 2011 година, който пък с днешна дата е съпруг на актрисата Блейк Лайвли. Шарлиз Терон и Шон Пен ще се венчаят това лято в родината на актрисата Република Южна Африка. В плановете на звездната двойка влизало и осиновяването на дете след сватбата. Пен и Терон са заедно само от 8 месеца, но възнамеряват бързо да официализират връзката си. Република Южна Африка е много добро място за минаване под венчилото, тъй като Шарлиз е родена там, а на Шон му предстои да снима по-късно през лятото режисьорския си филм The Last Face. 38-годишната актриса има 2-годишен осиновен син Джаксън, но тя винаги е искала да си има и второ дете. Шон Пен има 2 големи деца от бившата си съпруга Робин Райт, 23-годишната Дилан и 20-годишният Хопър. Той добре се разбирал с бебето на Шарлиз и бил за него като баща. Шон и Шарлиз се познават от 18 години, но едва през 2013 станаха близки. На музикална тема да минаваме, а? Да, продължаваме с музикалните новини от световния шоу-бизнес. Оказва се, че Бионсе е с 8 номинации за ежегодните награди на MTV Music Awards. Тя участва с няколко свои видеа, които са номинирани в съответните категории. Една от основните претендентки за певицата с най-добър видеоклип за годината. Заедно с нея се борят Eminem и една друга известна певица, която съвсем наскоро изгря и се казва Иги Азалея. Явно съвсем... още не е изгряла на моя телевизор, не знам коя. Изгряваща, айде така ще наречем. Да. Я обявихме, да. Съвсем скоро предстоят наградите, така че в момента, в който бъдат раздадени, обещавам да ви споделя кои са наградените. Парис Хилтън с ново видео. Тя... Знаваме, не се слави всички, с големи певчески умения, но е продуктивна. Продуктивна е и то във всяка една насока. Не само като певица, както отново се изявява, но и като диджей беше дълго време. Изявяваше се като дизайнер, като реалити звезда основно. Да, ето, че сега отново е решил да се завърне, така да се каже, на музикалната сцена. И то с ново видео ще го видите. Между другото, личи си разликата между това, което беше направила преди години, застанала вкъщи и пяла пред душа с дезодорант и решила да го запише. Сега някакси така тръгва по-към музиката. Не ме гледайте какво чаяно. Аз се гледам по същия начин, защото съм монтирала видеото само преди... По-добре, има някаква крачка напред. Преди малко определено има крачка напред. Може би това, че напоследък се извяваше като диджей и е помогнало в реализирането на този проект. Но сигурно може да се каже, че може да участва и да се бори, да речем, за наградите на MTV или нещо подобно. Друга новина, която е свързана със световно известна личност, и това е Шакира, е, че тя е знаменитостта, която е харесвана най-много, не само в световен мащаб, а и по-конкретно във Фейсбук. Тя е събрала над 100 милиона харесвания, което е страхотно постижение. Самия Марк Зукърбърг я поздравил в мрежата и... 100 милиона, ти представиш си колко много хора са това. Ти нали знаеш коя е Шакира? Ха-ха! А ти не знам, защото е руса, очевидно имаш афинитет към руси жени. Айде да я видим, айде! Очаквани вълнуващата церемония по награждаването на най-добрите музикални клипове. Това ще се случи на ежегодните MTV Video Music Awards. Класацията на номинираните тази година води Бионсе, която е номинирана в цели 8 категории за 3 различни видеоклипа. Като единият от тях е видеото към съвместната и песен с Jay-Z Drunk in Love. Друг нейн хит, Partition, е номиниран за най-добър клип на певица и операторско майсторство. А песента и Pretty Hurts се бори за наградата за най-добра режисура, монтаж и социално послание. След нея е новооткритата звезда Иги Азалея и Eminem, които се нареждат на второ и трето място с 7 номинации. Тази годишните музикални награди ще бъдат раздадени в Inglewood, Калифорния.
Певицата Шакира завоюва званието на най-популярната личност в социалната мрежа Facebook. Тя събра 100 милиона харесвания на страницата си и така задмина колежката си Риана. Живеещата в Испания 37-годишна колумбийка благодари на почитателите си и написа в страницата си, че социалните мрежи и в частност Facebook сближават артистите с публиката. Шакира бе поздравена от самия основател на Facebook Марк Цукербърг, който написа в страницата си: поразително постижение за поразителен човек. За първи път личният профил в социалната мрежа е бил харесан от хора, чието брой достига 9 цифрено число, което прави Латино дивата най-харесваната личност в света. Ако всички над 100 милиона души лайкнали Шакира във Фейсбук, се хванат за ръце, ще могат да обиколят земята 4 пъти. Наистина впечатляващо. Парис Хилтън решила да се завърне на музикалната сцена като певица. Доскоро хотелиерската наследница се изявяваше като диджей, но преди няколко дни се завъртя новото й парче Come Alive. Това е вторият сингъл от предстоящия втори албум на светската тигрица, озаглавен Cash Money. Хотелската наследница сякаш се намира в райската градина, обсипана в камъни, се люлее на люлка от цветя. Целият клип е в розово, а Парис като в приказка танцува под дъгата с един еднорог. Песента е за любов и как тя кара хората да се чувстват. Когато измислих концепцията за клипа, исках всичко да бъде магическо, красиво, вълшебно. Държах да има еднорог, защото те са фантастични и красиви същества, казва Парис относно новото си видео. Клипът е доста сладникав, а песента не се отличава с особено запомнящ се ритъм, но вие сами може да прецените дали ви харесва. Важно е бомбонен цвят да има около Парис Хилтън. Розов, да, и еднорог. Тя не сваля розовите очила, очевидно е в видеоклипа, така че... Жестоко. Не е лошо. Разделят се твоите хора, за които си говорихме миналата моите седмица. Моите хора, да, образно казано, Бионса и Джей-Зи. Миналата седмица говорихме, че те посещават семейна терапия и може би ще заздравят отношенията, но само преди малко, преди да вляза в студиото, прочетох, че се разделят. Колко е тъжна. Да, тъжна съм, защото че това е... Дори те са казали, детето не успя да скрепи отношенията ни, имаше проблеми и нещо да. Този вид. Но... За съжаление, да една от любимата двойка, да която да, за съжаление се разделя. Но нека продължим с поредните хубави новини. Сега ще ви представя няколко модни фотосесии. Интересното е тук, че световно известните дизайнери напоследък все повече и повече избират да работят с актриси и не толкова с модели и избират за техни лица световно известни актриси. Някои от тях, които днес ще видим в красиви фотосесии, са Ейми Адамс и отново любимката ни Скарлет Йохансон, която пък заменя красивата Моника Белучи в кампанията на Dolce & Gabbana. Последна... Да, наистина е странно, защото къде двете... Долучи, къде двете нямат... Едната е брюнетка, другата блондинка. Двете нямат нищо общо, но идеята е тук, че са търсили образ, който да олицетворява Мерилин Монро, а безспорно Скарлет Йохансон е точно такъв тип жена. Така че ще видите сега и кадрите. Наистина красива фотосесия. Кажи и си го, финал... хайде за накрая. Да, хайде за накрая. Любимица на всички дами, Дейвид Бекъм, отново полугол в атрактивна сесия. Ще го видим. Италианското дизайнерско дуо Dolce & Gabbana, които са сред най-уважаваните моделиери в целия свят, прехвърлят креативността си към козметичната индустрия. Освен дрехи, те ще предлагат и грим, което е било мечта на дизайнерите от много години насам. След като дълго обмисляли кой да бъде лице на новата им линия, най-накрая изборът паднал върху актрисата Скарлет Йохансон. Въпреки че тяхна муза е Моника Белучи, дизайнерското дуо този път са решили да заложат на друга красавица. Според тях Скарлет Йохансон е Мерилин Монро на новото време. За снимките звездата е облечена в черна рокля на бели точки, за да прилича на истинска италианка. Главен координатор по проекта е гримьорът Пат Маград, който повече от 10 години работи по техните ревюта.
29-годишната червенокоса актриса Ейми Адамс замени съпругата на Бен Афлек Дженифър Гарнър като лице на луксозна линия чанти и аксесуари. Пет пъти номинираната за награда Оскар, Ейми представи колекциите Есен 2014 и Пролет 2015. Кампанията с красивата звезда е снимана от Марио Соренти, а чантата и пълтото в цвят карамел доста добре се връзват с огнената коса на Адамс и контрастират перфектно с нейната порцеланова кожа и сини очи. Междувременно става ясно, че Ейми скоро започва снимките на научно-фантастичния филм Story of Your Life, който трябва да се появи по кината през 2016 година. Поредната фотосесия на полугория Дейвид Бекъм показва, че някогашната футболна звезда с успех пренася славата си на терена на модата. Колекцията му за сезона Есен-зима 2014 включва не само бельо, но и друго облекло за свободното време – тениски, блузи с дълъг ръкав, къси панталонки и долнища. За разлика от миналата година, когато моделите бяха по-изчистени и семпли, настоящата есенна колекция бельо на Бекъм е със свободни и дори размъкнати предложения, които се заиграват с цветове и текстури. Толкова за тази седмица. Другата пак. Да. Благодарим ти за новините, които беше подготвил. Беше много интересно. И в петък идваш на тема култура. В петък съм тук, да. За Клопарт. Благодарим ти. Студио 3 продължава да ви среща с интересни хора. Продължава и да показва интересни човешки истории. Всъщност, как се съчетават музиката и психологията и защо един лютиер се занимава с изобретения. Вижте с кой ни среща Деси Жаблянова. Любовта ми към китарата започна в една планина, в една хижа, където имаше китара. И от там започнах да свиря на китара и после реших и да направя една. След нея колко последваха? Ми вече са около 20. Трудно ли се създава една китара? Тя носи ли всяка от нея различен заряд? Различни ли са? Да, трудно се прави китара, защото това е много дълъг процес, много физически и умствени усилия са необходими и много голяма любов и търпение също така. Различни звуци ли издават различните китари? Да, всяка китара си е уникална. Има си свой собствен тембър. То зависи от модела на китарата. Кухарка или електрическа? Или? Да. Ако е куха или електрическа, кухата може да бъде с найлонови струни, с метални струни. А вече по избор на въпросния клиент? Да, по избор на клиента или модел, който аз реша да правя. Също зависи много и от вида на дървото, който се ползва. Кой е най-честият вид дърво, който се използва при изработката на китари? Най-често се ползват няколко вида дърво. Клен, палисандър, смърч, кедър и други. Те са неизборими. Къде от тук вече е връзката с и другите изобретения и с психологията? Ами, аз съм завършил психология, но аз и съм учил и математика. Но връзката е, че правя, използвам умения от различни области, за да създам нещо ново. Добре. За китарата, какво изобретение ново сте създали? Можем ли да използваме по друг начин, освен като една китара? Да, направил съм една машинка, подобна на пианото на Леонардо да Винчи, ако някой е виждал. Това е... Струните се зазвучават чрез въртящо колело и по този начин китарата може да звучи като виолончело, например. Ето така. И вече има няколко музиканти, които се учат да свирят с тази машинка, т.е. с този лък. То не е просто работа, просто пускаме машинката и китарата се превръща в виолончел в случая. Не, изисква се и умения. Все пак, ако някой първо започне да се учи на виолончел или на цигулка, не става изведнъж. А как се създава един такъв инструмент? Как се проектира, за да се стигне до там?
че да се получи накрая този резултат? Първо се появява някаква идея, нещо, което би могло да се осъществи, и после се търси комбинация от различни части, които ще могат да се сглобят заедно. И освен това, няма да са много скъпи. Нали? За да се направи един прототип, се изискват инвестиции. Аз търся най-лесния начин да се набавят материалите и затова постоянно следя различни неща в магазините, различни машинки, които могат да се разглобят, да се вземе част от тях, да се сложи в друга и така. Имате и една пишеща машина, която всъщност е превърната в музикален инструмент. Да, идеята тук е, че пишещите машини вече не се ползват. А това е една много елегантна механична система, която може да се използва, част от нея, за зазвучаване на струни на нещо като арфа. Представете си хората един ден вместо с електронни пиана, синтезатори да застанат, защо не, на сцената с пишещи машини, които им издават звуци, примерно на арфа. Да, ние даже подготвяме перформанс с такава пишеща машина. И другото интересно е, че всяка нота се отразява с определена буква. И така човек може да запомни мелодиката, която свири с някакви думи, дори понякога безсмислени. Да. Това изобретение вече е било изложено също в Софийска градска художествена галерия. Имате едно изобретение, което може да ни накара, като си пуснем водата на чешмата, да ни заработи радиото. Да, там идеята е, че налягането на водата е излишно голямо и ние може да използваме тази излишна енергия, за да я оползотворим не само за да слушаме радиото, докато си мием зъбите, например, да си заредим телефона, да осветяваме, дори цялата къща може да осветяваме само от водата, която ползваме през деня. Ако се осъществи, нали, много по-добре същото устройство. Какво ви стимулира да правите всичките тези изобретения, да участвате в изложби, в различни състезания, форуми? Ами, може би основното е, че аз като един самопровъзгласил се изобретател, искам всичко да става по-лесно, отколкото е сега. Например, ако искаш най-хубавия модел китара, вместо да похарчиш парите за този модел, да си го изработя сам, например. Или пък във всички случаи аз търся оптималното, лесното, интересното. Ще бъдат ли патентовани, например, ето този уред, който може да ни смени звука на китарата, на виолончело и дай Боже да стане популярен в цял свят с твоето име един ден? Да, ще бъде патентован. Дай Боже така с твоите изобретения да ни прочуеш в цяла България и някой ден, когато хората и ти минаваш по магазините и виждаш някое полезно изобретение, всъщност да знаем, че то е твоето. Към тази линия ли се стремиш да работиш? Популяризираш ли си нещата и в чужбина? Да, опитвам се и в чужбина да се свързвам с различни хора, които биха проявили интерес към такива неща, за да се произвеждат. Какво предстои от тук нататък да направиш? Плануваш ли нови изобретения? Ами, да, планувам едно водно колело на Перловската река, което да генерира ток и осветление около реката. Аз вече съм участвал на един конкурс за София с презентация. Но там не спечелих, но не съм се отказал да го направя дори, нали, с мои средства. Ще бъде много интересно. Най-добре, ако се
се намери някой, който да го финансира. Например, някое радио, което ще звучи от това водно колело. Колко горе-долу ще струва финансирането, имаш ли представа? Мисля, че около 1000 лева. Да, ако се ползват евтините материали, които съм проучил вече. И може да си направим водно колело, което ще генерира електричество на Перовската ръка. Трябва сигурно да получим и разрешение от общината. Да, но аз знам, че госпожа Фандъкова вече е виждала моя проект на този конкурс за София, така че би било не много сложно да се получи разрешение. Да искаш да представим още някое твое изобретение или да се съсредоточим върху това, което ни показа и това, което да очаквам? Мога да ви покажа някои предмети, които съм правил за арт-конкурси. Например, имам една инсталация, която прави произволни мелодии от търкалящи се топченца. Имам също няколко абсурдни бутилка в бутилка, така че най-вътрешната бутилка е пълна, всички външни бутилки са празни. Имам също инсталация, която визуализира как тече водата. Тоест, това е, водата прави нещо като матрица и пак са произволни картинки, които се виждат, но всеки може да си представи каквото иска в тях. А коя е най-ценната ти награда, отличие, което си получава? Хората да идват при мен, за да ме търсят за моите услуги. В студио 3 остава да видите. В рубриката «Свободен прием» ще разберем, що е то медицинска астрология и как денят и часът на раждане предопределят здравето ни. Тема с продължение. Как се става милионер в България и кой може да си позволи лукса да тегли кредити без да ги връща? Как да опазим дома и имуществото си през отпускарския сезон и коя е най-надежната защита по време на лятната ваканция? На финала – лятно настроение с Руманеца и Енчев. Студио 3. Всеки делник. Точно в 4 по канал 3. Започва здравната ни рубрика «Свободен прием» и както разбрахте, ще говорим за медицинската астрология или как зодиакалният знак оказва влияние върху здравето ни. Наш гост е доктор Петър Найденов, хомеопат. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре дошли. Как всъщност часа и деня на раждане могат да повлияят на здравето ни? Ами, с една дума изцяло го определят. Например, напоследък е много модерно бебетата да се раждат с секцио. И според мен единственото предимство на секциото пред останалите видове раждане, това е, че може да се избере подходящия ден и подходящия час на раждане, така че някои от планетите, които определят добро или лошо здраве, да бъдат разположени на подходящи места. Например, само един час разлика в раждането може да означава, че детето цял живот ще бъде по болници, защото от часа на раждането се определят домовете в хороскопа. А 12-тия дом е дома, който е свързан с болниците и с ходенето по доктори. И, например, ако човек се роди малко след като Слънцето е изгряло и обикновено около Слънцето има и други планети, тогава той има прекалено много фактори от хороскопа в 12-ти дом и на него му е писано непрекъснато да си има вземане-даване с доктори и с болници. Друг един пример. Луната се придвижва всеки ден с средно 12 до 15 градуса. И ако, например, днес Луната има добра връзка с определена планета и определя, че съответно ще има добро здраве, на следващия ден Луната има лоша връзка. И тогава, нали, един ден се раждат хора, които са така да се каже, по-високо качество на здравето, а на другия ден се раждат хора, които са много по-ниски. И затова, за мен е основното, заради което се и съгласих да говорим днес на тази тема, тя е много интересна и неизчерпаема, е да се обърна към бъдещите майки и да ги помоля, ако сте от тези, които все пак сте решили с секцио, предварително се консултирайте за подходящия ден и за подходящия час на раждане. Има ли някакъв общ период, който можем да кажем, че е подходящ? Да кажем, четвъртък около 8 сутринта. Не. Всеки ден планетите са много уникално разположени помежду си. Ето, например, в момента
тъй като Слънцето е в съвпад с Юпитер и това е един аспект, който продължава около 2 седмици някъде, плюс-минус. В момента се раждат хора, които имат Слънце и Юпитер съвпад. Ако Слънцето символизира сърцето, а Юпитер символизира нещо голямо, силно, мощно, това означава, че хората, които се раждат сега, те са първо късметли, защото Юпитер е планета на късмета, и второ са с много здраво и силно сърце. Но някои други, например, биха могли да развият и някакъв тумор, който е свързан с тази част тук на организма, която се управлява от Слънцето. А пък Юпитер е планета на туморите, в зависимост от много други фактори, в зависимост от това в какъв час се е родил, къде е Луната, къде са другите планети. Можем ли да очертаем здравословните проблеми на отделните зодиакални знаци и съответно хората, представителите на тези зодиакални знаци, да внимават именно с тези проблемни от здравословна гледна точка отношения? Кратки отговори и да и не. Защо? Защото по принцип всеки един човек, даже родените в един и същи ден и в една и съща година и на едно и също място, в зависимост от това в колко часа са родени, имат различно разположение на домовете в хороскопа и съответно различни планети попадат в тези домове, които имат отношение към здравето, например 6-ти, 12-ти дом. И затова те имат различни проблеми. Например, ето аз съм зодия Дева. По принцип зодия Дева се смята, че има проблеми основно с червата. При мен, слава Богу, там нещата са окей, повече или по-малко. Обаче в 6-ти дом имам Сатурн, който дава хронични проблеми с кости и стави. И той е в Стрелец, който дава тазобедрената става. И той е в 19 градуса, т.е. втората половина на Стрелец, която при мъжете отговаря за лявата част на тялото. И действително напоследък аз имам проблеми с лявата тазобедрена става. И тъй като става дума за Сатурн, той е свързан с хронични проблеми и не може лесно да бъдат преодолени. Като цяло девите от какви заболявания страдат? Ами не може да се каже. Просто девите сме много различни, както и всички останали хора. Но по принцип има, нали, ако трябва. Аз искам да тръгна малко по-отрано. Искам да спомена някои от хората, които са били астролози. Например, Хипократ. Не знам дали хората го знаят, но той е казвал, лекар, който не разбира от астрология, не може да се нарече лекар. След това Платон, Аристотел, Евклид, Тихо Брахе, Нютон, Галилей, Коперник и така нататък, и така нататък, и така нататък. Тоест, през вековете астрологията е била изключително сериозна наука и смея да кажа, че при мен като лекар тя много ми помага, за да се ориентирам в много случаи. Ще ви дам един такъв пример. Идва при мен едно дете, което страда от някакво заболяване, което е започнало напоследък. И така 2-3 пъти вече ходи на доктор и обикновено какво е лечението? Дават се антибиотици или нещо там, други някакви химии. Аз като дойде това дете му правя първо хороскопа. И вече от хороскопа мога да кажа с доста голяма вероятност кои са неговите слаби и силни страни в здравето. И нещо друго много важно, в какъв период се намира той в момента по отношение на неговото здраве. Например, в момента планетата Сатурн се намира по средата на знака Скорпион. И затова скорпионите, които са родени около средата на знака Скорпион, което означава нещо като 10 плюс-минус ноември, в момента има транзит на Сатурн върху Слънцето. Слънцето символизира сърцето, неговата способност да дава енергия. Нали? Както в човешкия организъм сърцето е в самия център на събитието, както Слънцето, около което се вършат всички останали планети. А Сатурн, той символизира спирането на кранчето. И затова всичките скорпиони в момента се чувстват, така да се каже, с половината си сила, нали? Изпадани са в депресия, на някои, които са им слаби сърцата, са още по-зле. И когато аз го знам това нещо като астролог, аз мога да кажа от този момент до този момент, но най-много тука, тука и тука, където са най-точни аспектите, ти не трябва да оставаш без хранителни добавки за сърце. Например, коензим Q10. Например, ако проблема му е с съдовете, трябва да се дават есенциални масни киселини тип омега-3 и така нататък. Тоест, това е другото. Нали, медицинската астрология дава възможност да се прогнозират добрите и лошите периоди на всеки един човек със здравето. Другото важно нещо. Имах един такъв случай, една жена, която е с някакъв вид лимфом. Нали? Това е такъв тежък системен рак, където са засегнати са голям, нали, цял един тип клетки, които са по цялото тяло. Не може да се изреже, не може да се махне и така. И тази жена, всъщност, проблема при нея е, че тя ражда 3 деца, едно след друго, които всичките са с изключително трудни аспекти спрямо нейния хороскоп.
По същия начин е и мъжа, който е с много трудни аспекти, и по-точно Сатурн, който дава отслабване на жизнеността, е с нейната Луна, с нейното Слънце, т.е. планети, които дават основата на здравето. И аз си казвам, единственото ти спасение е бягай от къщи. Остави децата на мъжа си и отивай някъде да се възстановиш. Като се върнеш, можеш да дойдеш пак. И той казва, знаете ли, доктор Найденов, сигурно сте прав, защото казва, веднъж тя почти щеше да умре, взеха я с носилка от къщи, закарах я в болницата, върна се след две седмици нов човек. Тоест много трябва да внимаваме и при избора на партньор. При избора на партньор изключително голямо значение има. Партньора може да те закопае, може да те съживи. Нали, друг един случай, един мой приятел казваше преди време, така, къде на шега, къде наистина, казва, аз казва, като видях, че няма живот от жена ми и реших, че като ще се мре, да се мре поне, нали, на спокойствие, и отидох на курорт на 200 км от къща. Не само не умрях, оправих се и любовница си намерих. Казахте, символизира, за Слънцето да кажем, символизира това, символизира онова. Как влияе обаче чисто физически? Можем ли да кажем, че по някакъв начин Слънцето и отделните планети влияят физически? Да, влияят. Астрологията, нали, има две хипотези. Едната хипотеза е, че всичкото е като един вид синхроничност или като един вид символ на нещо. Едно е символ на нещо друго. Например, ако вземем планетата Марс, тя е свързана с кръв. Свързана е с война, свързана е с агресия, съответно с, нали, кръвта тече по артерии, тя е червена, планетата Марс е червена. Съответно планетата Марс е свързана с остри, с режещи неща и оттам вкусовете като люто, като такова някакво много, нали, стипчиво, гадно, нали, като не можеш в голямо количество да го ядеш. И също така такива неща като шипки, будили, всякакви будливи такива работи, нали, с люти чушки и така нататък. Едното е да се каже, че, нали, това е просто някакъв символ, а другото е да се допусне, че всъщност в организма на Слънчевата система, защото, нали, тя е един вид организъм, той е един вид същество. Живо ли е, не е ли, това е друг въпрос, но има някаква цялост, някаква единица. И в този организъм планетата Марс е проводник на определени енергии, на определени вибрации, на определени, как да кажа, трептения, които са с съответната характеристика. В това отношение може много да се спори, но това не е важно. Нали, аз не съм тип теоретик, тип така да много да задълбавам в това. За мен астрологията е важна от гледна точка на това, че мога да кажа на майката. Сатурн ти е върху с луната на детето в лоши аспекти. Сега луната символизира малкото детенце, твоето дете на 2 години. Трябва да го пазиш като рохко яйце тази зима, защото от тогава до тогава, нали, то ще бъде склонно към простуди. И също така пък една друга майка, тя даже после писа за мен разни глупости по интернет. Аз си казах, твоето дете се разболява, защото твоя Сатурн прави квадрат с луната и ти просто го изпускаш. Нали? Не можеш да разбереш кога то се охлажда, защото детето то е колко 10 килограма. Нали? То много бързо може да се охлади. И ако майката не е над него като орлица, и като се заприказва или като там с някоя приятелка нещо се по телефона, и детето през това време настине. И тя ми се обиди и повече не ще да стъпи при мен. Доверчиви ли са българските родители? Как приемат една подобна теория? Ами, вижте, аз не искам никой да ми вярва. В повечето случаи аз дори при първите си консултации с хората просто си гледам там на екрана на компютъра, където съм направил хороскопа на детето. Те знаят, че аз, нали, ще погледна нещо и ще там във връзка с лекуването е важно. И после постепенно, полека-лека, когато видят те някакъв резултат, нали, от нашите срещи, започвам да обяснявам едно по едно всичките работи. Според мен младите хора са доста недоверчиви, а по-скоро любознателни. Нали? Те се интересуват. По принцип, за да отиде човек на хомеопат, той се интересува от малко така да излезе от, нали, как да кажа, строго каналния ред. Така че не мога да кажа, че аз мога да дам представителна извадка. Въпреки всичко, когато дойде пациент при вас, вие казахте, правите хороскоп първо, след да. Това, ако е необходимо лечение, чрез хомеопатия ли помагате на тези хора? Не само чрез хомеопатия. Знаете ли как е то? Дозата прави лекарството. Например, ако един човек има зле аспектиран Сатурн в знака Риби, например, Риби е знака свързан с краката, с ходилата. Сатурн е планетата на настинките. И ако има такъв нали, неблагоприятен аспект, тук да не навлизам в технически подробности, слабото място на този човек е, че той почва да настива от краката.
И най-простото му лечение е като види, че почва да настива краката в гореща вода. Докато за някой друг горещата вода е по-скоро е разболяване, отколкото лекуване. И това е тъй като той, вижте как е в астрологията, има 12 дома, 12 знака и открити до сега повече от 12 планети, а се смята, че има още поне 40 планети, които те първа ще нали, фактори в астрологията. Тоест, тя не е съвсем точна наука. Но въпреки това ние имаме вече на разположение информация, която е от много години, от хилядолетия. И в това отношение напоследък така астрологията малко се подценява от колегите, а за съжаление, защото тя може много да даде. Добре, доктор Неденов, благодаря ви много за това участие при нас. Дано да сме били полезни на нашите зрители. Всъщност, извода от всичко казано е, че много трябва да внимаваме детето ни под знака на коя зодия се ражда. Ако се ражда с секция. Ако се ражда с секция. И също така другото, което само ако мога още няколко секунди, според мен, за съжаление, в България не е толкова популярна консултацията пред брачната консултация, защото нали, много често хората се женят не защото много се обичат, те за момента само се обичат, а се женят защото имат тежка карма помежду си за разрешаване, след което се мъчат цял живот взаимно. Тоест трябва да внимава. И някой от тях умира, нали, който успее нали, да надживее другия, така се каже, заслугата не е негова. Добре, благодарим ви за това гостуване. Студио 3 продължава. Студио 3 остава да видите. Тема с продължение. Как се става милионер в България и кой може да си позволи лукса да тегли кредити без да ги връща? Как да опазим дома и имуществото си през отпускарския сезон и коя е най-надежната защита по време на лятната ваканция? На финала – лятно настроение с Руманеца и Енчев. Студио 3. Всеки делник. Точно в 4 по канал 3.